Имате ли мечти? Да. Коя е най-голямата ти мечта? Да преборя някои от страховете ми. Тоест да си достатъчно смела да се изправиш сама срещу всичко. Да. Ако можехте да кажете нещо на 18 годишното си аз, какво би било то? На 18 годишното си аз бих казала, че животът е прекрасен, че мечтите се сбъдват, че трябва да бъдем силни, да бъдем спокойно, че няма нищо страшно и просто да бъдем много смели. На младото поколение, какво бихте ги посъветвали за живота? Вярват в себе си, че са много интересни, много са различни. Очакваме от тях много позитивни изненади. Как си я представяш след 10 години? Мисля, че с гаджето си ще имат добър живот. Аз мисля, че тя ще бъде много успяла и тя също ще може да заживее с гаджето си. Ако можехте да се върнете назад във времето и да се срещнете с 15 годишното си аз, какво бихте му казали? По-рано да си избере какво да прави с живота си, да има някакъв конкретен план, да види какво ще му хареса, какво няма да му хареса и съответно да действа по плана. А един бърз съвет към по-младото поколение? Да бъдат целеустремени, следват инстинктите си.